8 букви и символи без отпред да има българ е 96 000. Колкото по-малко стават до една буква и символ, толкова по-скъпи стават. А за 7 става въпрос по принцип. За 7 става въпрос. Една секунда да ви е точно. 160 000. Пишеш каквото искаш. Е много ясно. Добре, ре, правим го. Добър ден. Добър ден, господине. Чувате ли ме добре? Чувам ви, чувам ви. Регистрираме патрулката, нали така? О, ви тук ли работите? Да. Те първа мислех, че сте клошар. Моля? А, нищо, нищо. Не ви чух добре. Да, да, да. Патрулката, господине. Патрулката, добре, господин полицай. Вашата значка може ли да видя? Грегор Горанов. Грегор Горанов. Какво? Грегор Горанов. Да. Една секунда, замислям се да запиша документи. Господин Горанов. Да. Някакъв специален номер ще слагаме ли или нормална патрулка? Не можах да ми разбера. Но специален номер по желание искате ли или регистрираме с нормален номер патрулката? Да бе, после шефа да му би. Ето един ваш колега дойде и си взе специален номер на патрулката. Ми даде. Сега ще ви кажа. Вашият колега Георги Георгиев. Само да питам, заплаща ли е нещо за този ритъс? Естествено. Една секунда, не ви чух. 6000. Да, да, да. И той направи... Номера на патрулката си направи да му е като баджовия номер. Е, даде. А, по принцип като... Всякакви ли неща мога да си пишем на регистрационните номера? Абсолютно да. Но аз по принцип... Въпрос, слушам, а нормалният номер какъв е? 6902 е следващия. И той е напълно безплатен. Добре. Аз искам да си направя баджовия номер, дето това ще... Освен да почна да ги правя всичките да са баджовите номера и кадет Георгиев да е преебания. Ами ще бъде хубаво. Ами не, знаете ли какво? Не, аз съм преебан със сигурност. Не, на кадет Георгиев ще му бъдат върнати от шефа, давам 100%. Не. Защото няма да бъдат върнати поради причината, че това вече си е по наш избор, какъв номер. Той човека си, Мендоса са си говорили и Мендоса е казал, че там си е обикновен номер, а това, че ние си искаме нашия баджов номер, си е отделен въпрос. Да, да, но мисълта ми е друга, мисълта ми е дали да не започнем да правим стандартно номерата на патрулките да бъдат баджовите номера. Ще говорим с Мендоса това нещо до вечера, като се събуди, ще говоря с това нещо. Ако искате ми дайте една визитка и ще се свържа после с вас да ви кажа отговора. Значи вижте, според мен наистина е хубаво да бъдат баджовите номера, защото те са доста консистентни. Или не баджовите номера, ами отгоре както пише 800 и едно това да... Баджовия номер. Моя е 820 и имаме номер ми е 0820. Точно например, така. На колегата Сада е 0801. Точно на така. Отвън къде е 0707. После преди слагаме една 0 и точно така. Според мен точно това ще така. Бъде добре. Да, и според мен е добре. Господин Акаги, само да питам по принцип за други автомобили. Има ли как да се пише примерно фамилия или имена, някакви такива с букви само? Абсолютно да. Значи имаме два варианта. Единият е платинения номер. Платинения номер представлява Българ Space 6 букви и цифри във всякаква комбинация. И имаме, те са извън ценоразписа, премиум номера, които изпускат Българ Space и могат да бъдат комбинация от 8 символа и букви. А как, за каква сума говорим? 96. Абе ви, тук е за да напишете една буква 96. Да, защото бяга от конвенцията и трябва да се инвестира в съвсем отделен софтуер, който да ги разчита. А добре, да питам за... Какво? Различен софтуер трябва, за да ги разчита. Затова добре, е така. Той, Мендоса избрал цените. Да питам шеф. Само с... да кажем, ако е, нали, 21, това ще е сумата. Така, това е сребърен номер, той е 12 000. Както, добре. Ако много искам благодаря. Примерно отзад да напиша на номера Гепи ме. Това е стандартен платинен номер 48 000. Аз си купа нова кола. Искам да ви кажа, че мълчетата от зеления сервиз дойдоха и изтупаха яко пари за номера.
се оправят утре, като ми направят 10 нарушения и ги слашерват. Да, да, да. А за всичките тези номера ви влиза на вас такса, нали знаете? От всяка фактура, която аз пиша, 10% влиза директно във вашата хазна. Охо! И в хазната на общината, и в едни други фондове, и бонуси. Не забогатявам, не се притеснявайте, ми е мисълта. А вие работници, има ли тук с вас някой да ви помага? Ще назнача, но първо никой все още не е дошъл да търси работа. А, това място е ваше! Да, да, да. Аз пак си помислих, че съм взел сътрудничество. Да, така. Добре, пиша го баджовия номер като стандартен номер вече и където Георгиев е пребан. Да, добре. Това е Кран Виктория пак, нали? Ама защо да съм пребан? Защо да съм пребан? Защото вече си го платил. Никога съм го платил, мен това не ми пречи. Е, да, да. 6000 къде не са отишли? Значи не си пребан и това. Мен това не ми покати 6000. Добре. А, 6000 ако ме опъват, аз ще ти дах и бакшиш, че ще съм доволен както. Верно е, верно е, да. Много, много го оценявам. Добре, замислям се за секунда да подготвя документите. Още колко патрулки имаме да регистрираме? Още една? Ами, отзад има още една. Я, съберете ги една до друга двете, моля. Тука. Бо? Съберете ги една до друга двете, моля. Добре. Ето тука. Има достатъчно място. Така, идеално е така, идеално е така. Само запиша номера, замислям се. Така, господа полицаи, моля ви само да изпразните жабките и багажниците. Жабките и багажниците, да си вземете всичко! Разбрах! Добре, добре. Така, започваме с господин Горанов. Господин Горанов. Какво? Елате! Идвам. Къде? Тука стойте. Така, моля да видите номера отзад. Секунда. Това е много джиджанско, бе. Да, само да напиша документа. Щеш да още по-ко пишеш отзад Горанов. Горанов! Горанов! Заповядай тука, да ти дам копия. Дай ми те. Ох, майко, колко ти е егенето? Какво? Егене. Егене ли? Любимо число. 32. Ето копия от документа. И... да го прегледам. Само ще напиша една фактура за едно. За да са ми подредени. Действаме сега и тук. Какво ще кажете за тази патрулка, господина? Добре, е чарджера. Така. Ето го отзад номера, да го видите. Я да видим. Асума? Да? Що направо не отвориш една застрахователна компания, бе? Значи, когато имам служители, ще направя и застрахователна компания, и рали училище, не се притеснявайте. Екстра си. Всеки плаща за страховка. Е, това си е рекет малко. Господине. Слушам. Ваша ли е идеята? Моля? Ваша ли е идеята? Тъй вярно. Какво? Тъй вярно! Добре, поздравявам ви. И аз ви благодаря за добрите думи. Ще ме почерпя едно кафе. Много ви благодаря, имам нужда. Заповядайте, лека смяна. Благодаря подобно. Какво? Благодаря подобно! А, и на вас. Горанов е легенда. Добър ден. Йо, брато. Как се... Какинти ще гледа да направим табелката 19-14, брато? Шеска. Което е точно 1500 повече, отколкото... А, искаш ли втората буква да е Б, като сектор Б? Колко хинти ще струваш с това, брато? Господин, нека ги пожелавам лек ден. Хубав успешен ден, господин полицай. Ако има нещо, знаете, звъните. Разбира се. Благодаря много. Чао, лека работа. Лека работа. Ами сектор Бето, брато, тогава. Добре, значи, само моля да събереш всичко от багажника и от това. Всичко, нищо няма, брато. Дай ми шофьорска книжка. Заповядай. Така. Скот Шарп. Yes. Там ще оформим документите. Няма грижа, брато, аз време. Я е, виж, отзад как е. Бомбастик. Харесва ти? Да, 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 да. Добре. Здрасти! Здрасти, здрасти. Как си? Супер съм, ти как си? И аз съм супер, благодаря. Ще го регистрираме ли? За регистрация, ли? За регистрация. Специален номер ще му правим ли? Не, не за сега. Екстра. Чай да ти харесам някоя хубава номерче тогава. Така, вкарай я вътре в гаража. 2491 ще е номера. От багажника, от джапката всичко махнато? В кашона е всичко. Добре. Казаха ми. Дай ми книжка, моля, само. Лична карта или шофьорска? Книжка, няма как. Дай ми номер, само да намеря, че кашона. Няма проблеми. Така, ела да я видиш.
да одобриш. Идеално, идеално. Добре. Влизат кинти. Не е като да не влизат. Не е като да не влизат. Ще поработим две седмици и ще станем милионер. Добър вечер. Джак Мартинес, приятно ми е. Е, сега ще пререгистрираме баджов номер, само моля. 608. А, не, не, не. Исках да кажа карта. Баджа да ви видя. А. Добре. Ето, шофьорска книжка, ако ви трябва нещо. Джак Мартинес. Не, не, аз знам, че вие не си носите документите. Само една секунда. Да запиша тук някакви работи. Не, аз си ги носа, ама... Дай, добре, така. Бърви ли иначе? Идват ли хора? Предполагам, че трябва идват. Почват малко по малко. Ето, като ти ние ги пускаме с предупреждение, им пишем и глоби и ще идват. Ето, има 2-седмичен срок, доколкото разбрах. Няма проблем. Вижте номера отзад. Супер. Не, регистрациите са безплатни, обаче трябва да ги имаме все пак в системата, затова пишем фактура левче. Няма... Надявам се да не представлява проблем. Никакъв случай. О, добре. Да си ми кажеш на любимо число само, да ти пратя нещо, че ми... Е, така от мене, аз винаги обичам така. Благодаря много, 9. Оценявам го много. Ще бъда пък клошар, боли ме кура. Ау, страшно много благодаря, наистина, господин Мартинес, когато ви трябва нещо... Дай само... Давам веднага. По принцип така ще се прави, по-късно мога да мина с още 2 патрулни автомобила и едно моторче. Давайте ги насам колкото трябва, за личните автомобили ще измислим нещо по-така. Няма проблем, дори нормално ще спорта. Добре, джела, лека и спокойна вечер и всичко добро. Лека успешна смяна, да ги стреляте много. Абе, да не стигаме до престрелки. Най-добре така. Ало, шефе! О, слушам. Удобно ли е? Да, слушам те. Елана пътния възел на това. Олимпик, магистралата и Popular Street. Олимпик и Popular Street, добре. Да, долу гаража, къде те бях водил. Добре, окей. Okay. Ела с най-хубавата си кола, моля. Добре. Айде. Айде. Той иска да ме вози на мотора. Еми да, нормално. Охо. О, началник. Как сте? Много добре, ти? Какво? И аз съм много добре. Шефке, сменила си прическата? Не, тук ти си шефа. Сега разменяме ролите. Няма значение. Вие сте шефа и шефката, няма как. Абе, то, къде тръгна по релсите? Нека да направи тогава на доджа един номер сега. Слагай го. Вкарвай го. Платинен означава, че каквото аз пожелая, така ли? Платинен означава, че след Българ имаш 6 букви и цифри във всяка комбинация. А, 6. Тоест няма опция изцяло, каквото... Имаш. Ако имаш пари. Има премиум номера. Те не са включени в ценоразпис. Леле, супер. Добре, нека да разбера колко е това. Кажи ми какъв искаш да бъде. Какво? 8 букви и символи, без отпред да има Българ, е 96 000. Колкото по-малко стават до една буква и символ, толкова по-скъпи стават. Да. А за 7 става по-скъп, по принцип. За 7 става въпрос, една секунда да ви е точно. 160 хиляди. Пишеш каквото искаш, много ясно. Да, кола. Да не е за един. Добре, правим го. Добре. Да я вкарам, предполагам ли? Карай, абе, началник. Слушам те. То се като кореша продавам колата, мога ли да си взема номера или... Можеш, да. Винаги можеш да го измислим. Значи, правим една пререгистрация. Ще ти схемим да си запазиш номера и ще го метам на друга кола. Да, аз просто информация. Не се притесняй. Всичко може. Какъв? Ти си първият човек, който ще прави премиум номер. Еми, радвам се за който. Сега, искам да предупредя. Дай ми, моля те, първо шофьорската книжка и след това си провери багажника и жабката да няма нищо в тях. Това е Dodge Challenger, нали така? Charger 69. Charger 69, добре. Да. Кайл Роджерс. Е, сега започвам. Замислям се за малко да попълня документи. Така, какъв искаш да бъде номера? На бележка мога ли да го напиша или? Напиши ми го на ми. Буквално е зак ми. Напиши ми го на ми, моля. Ето е това. А е зак ми. Да. Добре. Носи някаква стойност тази думичка за мен. Разбирам. Я го виж номер отзад. Е, това вече е друго нещо. Така ли трябва да е? Да. Добре. Перфектно. Да, трябва да оформим документите за регистрация.
Добре. Ти си най-дживе ми, навер, ево. Един път е този номер. А, видя ли, видя ли над номера? На табелката, какво пише? Да. Шокаритетна работа. Я я вкарай вътре тази ред шестица. И имаме една изненадка за тебе. Тя се е харесала номер по принцип. А, за тя е нейната? Нейната ли е тази кола? Да. Добре, ама ти шо не ми докара кола? Шо не ми докара кола? Ето, докарах ти нейната. Така ли? Да. Е, ама на нея не мога да изслужа номер Хан Лу, нали се сещаш? Е, на моята ще ти докарам после. А, така. Просто... Давай я шефки. Не съм си избрал... Аз този номер си платя, ама... Не. Толкова неща си направил за мене, забранявам ти първия от мене. Имаме една информация, която трябва да ти кажа после. Добре. Шефки, тебе какъв номер ще ти сложим? Аз много искам да пише Flower. Добре, разбрахме се. А, жабката изтакова ли си? Провери ли си жабката и багажа? Добре. Дай ми една шофьорска книжка, моля те само. Да. Взеха ми я, шугам се. Нали помниш какво ти каза за състезанието? За кое състезание? За бе... Веобразно. За ралито? А, да. Веобразно е. Да, знам. Нямаш грешка. Заповядай, шефки. Със здраве да си я караш. Отключи си я. Уникално е. Много ти благодаря. За нищо. Всяка цветенцата. И какъв цвет би ме посъветвал да я поедисам? Оранжев мат. Та, дори не е въпрос. Оранжев мат с черни джанти. Задължително. Сменя джантите ли бе? Не, направи ги черни. Моят май да се смеят цветовете, знаеш ли? И боята пада. Еми и те стават, но я направи оранжев мат. Промес. Здраве да си я караш. Много ти благодаря. За абсолютно за нищо. Аз съм писал фактура, не се притесняй. Да ли? Добре. Да. Окей. Да, обаче си трябва да... Какво? Това е от мене. За всичко, което и вие сте правили за мене. Глупости. Няма глупости. Няма глупости. Аз без вас никой нямаше да се оправя в този лош град. Не, това е прекалено. Нищо не е, абсолютно нищо. Обещавам, че ти да се я полска храна. Много ти благодаря. Разбрахме се. Началник, има нужда... А, оправиха ли са, предаваха ли си моя таблет? Какво таблет? Да, за да можеш да променяш там... А, да. Всичко е точно. Да, аз даже първите две ги направих. Добре. Супер. Обаче след това се размазах с мотора и забравих да ги довърша. Добре. Въпросът ми беше такъв, дали мога да разчитам на тебе за някакви неща? Естествено. Добре. Предстои много важна задача скоро време. Може да разчиташ, че ще се случи. Добре. Окей. Това ми е мисълта. Отивам да свърша малко неща. Добре. А, още едно нещо искам да говоря с тебе. Предвид естеството на работата ми, можеш ли да ме гониш от сервиза? Аз днеска поработих малко там. Никога не съм си мислял да търгоня. Да, защото мисля, че ще мога да ги съчетавам. Няма да работя не, толкова, колкото проблеми, преди, но... Не ме притеснява. Да, защото да мога да им отключа колата и да им дам ключа, те като не могат, да разбираш ли, защото като сме на нова раз, сверя ключалката. Изобщо, плюс ние имаме, за да си в сервиза, имаме други работни взаимоотношения, които ни засягат сервиза, но ми трябва да си назначен там. Добре, Хан, разбрах. Няма грижа за това нещо. Утре чакам да ми докараш някоя кола, да те уважи и тебе с един много хубав номер. Ами няма да е. Утре, може би след като свършим задачата. Добре. Ще разбереш. Дръж ме в течение. Няма грижа. Ай, после може да минава да видим. Аз после ще съм в София. Така че... Ама не, аз съм обещала нещо. Шефке, извиняй, много тихо говориш. Почерка съм ти обещала, почерка. Ама, днеска не мога. А, добре, хубаво. Чакаме. Да. Утре 8 часа съм тука. Добре. Okay. Добре, начало. Айде, чао. Довиждане. Това 100% е Бейби Мяу. Не е Бейби Мяу това, бе! Пара направи за сега, бе. Много човек, добре. Значи този като дойде, те 160 хиляди са ми основната част оборота днес, като дали ги плати. А, 160 хиляди? Да, взе си номер за 160к. Взе си специален номер без българ отпред с 7 символа, не с 8 дори. Платил я. Е, той паралел е. Май на фиксит някъде. Не знам, ама оборота днеска е... Топа. 280. Ти е отли... Като обвисли, нали, основната част е от него.
Е, давай, да, то. И има още 25 неплатени, ама те ще се издържат. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му чат.